кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. С признание за принос към развитието на спорта в Сандански днес бяха удостоени Радостин Кръстев и треньорите от Плувен клуб Сандански, Антон Спиров и Божидар Граматиков. Радостин Кръстев и Антон Спиров само преди дни взеха участие на световното първенство по плуване в ледени води в Самоенс, Франция. При конкуренция от повече от 500 състезатели, Радостин Кръстев успя да покаже своя талант и стана световен шампион на 500 метра свободен стил, за което получи сертификат на Гинес. А Антон Спиров взе второ място в дисциплината 100 метра бътерфлай. Днес те бяха посрещнати от кмета на община Сандански, Атанас Стоянов, който изрази своята гордост от това, че плуването в Сандански продължава да поддържа толкова високи нива. Наред с, може би, борбата, евентуално това са два-три спорта и с футбола, разбира, защото футбол пък си е магия за всички ни. Това са няколко спорта, които акумулират не само интереса, но енергията на младите хора и затова Сандански е един от центровете, един от националните центрове за развитието на този популярен спорт. Благодаря на тебе, на вас и на всички онези, които правим всичко възможно той да продължава да се развива и да се популяризира и за напред. А пък твоя рекорд, световния, удостоверени с Гинес, е доказателството, че вървите и вървим заедно в правилна посока. Пред нас двамата участници на световното първенство по плуване в ледени води – Радостин Кръстев и Антон Спиров, както и Божидар Граматиков, който е личен треньор на Радостин, говориха за участието, предизвикателствата по време на състезанието и радостта от постигнатия успех. Това е всичко, за което съм мечтал. И с едно плуване успях да постигна три от моите мечти. Да стана световен шампион, световен рекордьор, както и да влезе в рекордите на Гинес. Какви бяха първите ти мисли след като завърши плуването на 500 метра? Ами след като пипнах стената, аз знаех, че съм станал световен шампион. И еуфорията е голяма, адреналина е голям, толкова голям, че дори не усещаш студа. Как премина състезанието за теб? Ами, бих казал отлично, няма какво повече да желая, освен за следващото световно да стана цар на льда на 1000 метра. Имаше ли нещо, което те изненада, когато беше там, когато влезе във водата или всичко беше очаквано? Относно студа бях добре подготвен, изненада ме красивата природа на Франция, това мога да кажа. Искаш ли да благодариш на някой, сега имаш възможност да го направиш? Да. Искам да благодаря на моите треньори, Божидар Граматиков и Антон Спиров, както на спонсорите и на баща ми също, на моето семейство, на брат ми, че дойде да ме подкрепи лично и на всички хора, които ме подкрепиха, благодарност и на тях. За моето представяне беше предизвикателство. Първо да намеря време да открадна, така да се каже, един час от деня, за да мога да се подготвя. Да се стимулирам по един и по друг начин, да се предизвикам себе си, както знаете и с трите деца, които имам, особено от малкия, който е на 3 месеца, почти не спиме вкъщи, така че беше доста предизвикателно и слава на Бога мина всичко наред. На 100 метра бътърфлай станах втори от моята възраст, т.е. 35-39 години, на 250 метра станах четвърти и съм изключително доволен. И искам да кажа, че резултата, който постигнахме и аз и Ради, нямаше да бъде възможен без подкрепата на много хора. На вас като медия да отразят нещата, на Божидар като личен треньор, който го изградил през всичките тези години, на Петър Стойчев, който ни помогна с изключително полезна информация, на Антон Манолев, който ни помогна още в самото начало, дори когато никой не знаеше, нали, Ради, сега вече почти цяла България го знае, но в самото начало като цяло е трудно, защото се изисква доста финанси и ресурс за едно такова състезание. Ние поехме всичкото това нещо и благодаря на хората, които ни помогнаха. Надявам се сега всички деца, които идват на басейна и даже тези, които ни идват, да почнат да идват и да искат да станат като Ради, да избереме новия Ради, даже и по-добри от него, да тренират с него, да видят колко е
трудно и колко труд трябва да се постигне едно такова начинание. Със своето участие Радостин Кръстев и Антон Спиров показаха за пореден път колко силно развито е плуването като спорт в Сандански и че трудът и усилията, които полагат ежедневно пловците на своите тренировки, си заслужават. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net+.